мога да споделя, че въпросният Якуб Шабанов, който е привлечен до настоящето в качеството му на обвиняем, е прибивал на територията на община Царево на две дати. Едната, първата дата е 12.10, втората дата, процесната, е на 19.10.2021 година. В двата случая часовете на неговото прибиваване са били нетипични. Той е бил придружаван и от други лица, като е имало и в двата случая товарен бус, който, изхождайки от посоката на движение, последователността на движение и отдалечеността на двата автомобила един от друг, може да се съди, че се касае за съвместно участие и движение на двата автомобила. На 12.10 мигранти не са превозвани, т.е. бежанци не са превозвани, но на 19.10.2021 година Якуб Шабанов придружаван от още две лица, които са се возили в процесния автомобил, е успял да организира транспортирането на 7 лица, сирийски граждани, без документи за самоличност, от територията на община Царево и община Приморско до вътрешността на страната. Неговата дейност се изразява в това, че той се е свързал с конкретно лице, чието име няма да назова. Това конкретно лице е разполагал с товарен бус. Предварително го е уведомил за обстоятелството, че ще бъдат превозвани мигранти, които са преминали противозаконно границата на страната. Уведомил го е и му е обещал най-важното имотна облага. По информация, която е споделена от въпросното лице, се касае за сума около 2000 лева. Така на 19.10.2021 година Якуб Шабанов заедно с още две лица и въпросният водач на товарния автомобил пристигат на територията на община Царево, придвижват се до община Приморско, като през цялото време, и това смея да твърда безспорно установено, Якуб Шабанов е споделял информация за местоположението на въпросните мигранти чрез мобилно приложение. Мобилното устройство е приобщено по делото, като в момента предстои да се назначи експертиза. Това е най-общо като информация. Ако нещо друго ви интересува конкретно, има готовност.